Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Приблизително 96 декара е площа на гробищен парк в Петрич. Обектът, поддържан от общинската фирма Обредна дейност, периодично става повод за критични коментари, що се отнася до хигиената. Управителят Мария Косимитрева беше категорична, че този момент никога не се подценява от работниците, но процесът е двупосочен. Изисква се и отношение за поддържането на чистотата и от страна на гражданите. Твърде често на метри от съдовете за смет, местата до поставените табели да не се изхвърлят отпадъци, са и най-замърсени. Поставили сме съвсем умишлено, може би преди една или повече от една година, тази табелка не хвърляй боклук, защото тук трябва шасито да спреме на първото достъпно място и вдигайки този боклук, съответно можем да замърсиме съседните гробни места. И въпреки тази табела не хвърляй боклук, боклука се изхвърля. Ще си позволя да цитирам една шега, че това е за тези, които могат да четат, но като си има предвид къде се намираме в парка, и тук са разположени гробните места само на стари петрички фамилии. Призовавам за гражданско поведение и будна съвест не само когато критикуваме във Фейсбук, защото най-лесно аз се чудя как преди появяването на Фейсбук сме решавали какъвто и да е елементарен въпрос, дали с лична отговорност. Или, разбира се, не се оправдавам за нищо, което сме направили вътре в гробищния парк, защото правим всичко, което е по силите на числеността на нашия персонал и на възможността, която имаме физически да поддържаме този парк. По график регулярно и извънредно се извършва почистването на гробищен парк Петрич. Поне веднъж седмично се събират отпадъците от първостепенните и второстепенни алеи на обекта. Замърсеността на гробните места и вътрешността на самите сектори е лична отговорност на гражданите, посочи пред телевизия Запад Мария Косимитрева. Има ли достатъчно съдове за смет в района на гробищния парк, контейнери и кошчета? Вижте, това е... несериозно да твърда, че са достатъчно или не достатъчно, тъй като ни се е случвало хората да си изхвърлят боклука до контейнера, контейнера да стои празен. Можем да го предоставим това като кадри и ще се види, разбира се, и самите граждани, които идват в гробищния парк, го знаят. Много от гражданите реагират за това, че в близост до техните гробни места на техните близки има разположен контейнер, но всъщност контейнерите са разположени на места, които са удобни за сметосъбиращата кола, т.е. на по-широките алеи, където е възможно, без да се нарушава каквото и да е по огражденията на секторите или гробните места, да мине съответно техниката, която да почисти контейнера. Предоставени ни са 5 нови контейнера само за растителни отпадъци. Използвам възможността да се обърна към гражданите на Петрич и посетителите на гробищния парк въобще, за да ги помоля в обозначените за растителни отпадъци пластмасови кафяви контейнери. Те са различни от металните бобри. Да се изхвърлят както по-свежи, така и сухи цветя. Като казвам сухи, имам предвид естествени цветя, които вече са изсъхнали. Може да бъдат коренища, могат да бъдат треви. Всичко, което е растителен отпадък, съответно сухи клонки могат да бъдат изхвърлени в тези отпадъци, но да бъдат изхвърлени в тези контейнери, за да могат да се преработят допълнително от компостиращата инсталация. Управителят на Обредна дейност отново напомни, че всеки посетител на гробищен парк може да получи черен чувал, в който да събере отпадъците при почистване на гробните места, да го остави в страни, за да се събере по възможно най-лесният начин от работниците в обекта. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.